крошка. 1-0 за ЦСКА. Сега ще видим отговора на Славия. Чавдар Янков. Генов. Мацуи. Този хубав шпагат на Марсиньо позволи на ЦСКА бързо да овладее топката и след това страхотен гол на Спас Делев с глава. След това великолепно центриране на Мартин Камбуров от дясно. Мартин Камбуров не показва никакви признаци на радост. Чак сега, след като Делев скочи на врата. 67-ма минута, 2-0 за ЦСКА. Споменах ви през първото полувреме, когато Делев един път игра с глава, че това не е най-силната част от неговата игра, но когато той успее да намери добре топката, прави много красиви неща. Споменах за онзи гол с Динамо Москва. Това беше някакво подобно изпълнение. Тук добра работа на Марсиньо, след това на Анисе. Перфектно подцентриране на Камбуров и Делев не остави никакви шансове на Георги Петков. Ето, че само за 2 минути ЦСКА е на път да реши.